Най-трудно е да обзаведеш малък апартамент. Хайде да разбием този мит. Първо избирай многофункционални мебели. Колна маса, която лесно може да се превърне в трапезна. Вау! Разтегателният диван с място за съхранение е перфектен за малки пространства. Спестява място и добавя функционалност. Второ. Модулни мебели – гъвкави и стилни. Модулни мебели като сетци и шкафове могат лесно да се адаптират към всяко пространство и да създадат уют и стил. Трето. Използвай кухни с повече шкафове и вградени уреди. Обзавеждането с кухни с много шкафове и вградени уреди е идеално за тези, които искат да оптимизират пространството. Заповядай в Мебели идея за решения, които спестяват място.